И една много вкусна сладкарничка, която се казва ето така. Не мога да го намеря, много хубава. И ще направим всичко докато изтест. Покажи. Сега ще започнем с това, което е канелено руло. Който харесва сладко е за него, аз му дам 5 лева. Това. Вкусно е, приятно. 9 от 10. А сега, в следващите няколко минути ще видите Леля. Леля ми пробва това, което аз просто пробвах. Как е, Лело? Невероятно вкусно. Сами няма така за вкусно. А сега Леля ми трябва да пробва и това, което е канелено руло. Знам, че ще се чува много лошо, но няма друг шанс. Всичко е много вкусно. Всичко тук в тази сладкарница е много Тук вкусно. за место го правят. Да, ето е и сладкарничката, ако някой иска да дойде. И е много вкусно и приятно тук. Чао!